В един дом се срещнах с един генерал и той ми разказа, че на фронта му се е случило следното нещо, което той не можел да се обясни. Неговият заместник командир дошъл и го помолил, когато той бъде убит, да отиде на погребението му и да утеши съпругата му, защото имал откровение, че тази нощ той ще бъде убит. Генерала му се скарал как може един политически командир да вярва в глупости, но он си настоявал. И за да се отърве от него, той казал: е, добре, де, добре. Но когато този човек се излезнал, в него дошло силно внушение. И ти ще загинеш тази нощ. Но той застанал в палатката, изправил се и казал: не, аз ще оцелея. През нощта наистина станала битка, сражение, при което неговия заместник командир загинал, а той оцелял. И той ме пита: защо онзи загина, а защо аз оцелях? Защото онзи е повярвал на внушението на лукавия, че ще умре, приел го е и му дал свобода да действа за неговото погубване. Исус Христос казва, че дяволът е човекоубиец. Той може да дойде по един, по друг начин, чрез внушение, чрез астрология или друго нещо такова. А понеже генерала е отхвърлил това внушение, той е оцелял. Друг един пример. Един мой роднина го среща един астролог и му казва, че той ще влезне в 21 век, но няма да живее в него. Този мой роднина повярвал на астролога и когато идва нова година, той очаква смъртта си и наистина няколко минути след нова година той умира. Какво се е случило? Сатана, човекоубийца, е потвърлил плана си чрез астролога на този мой роднин. Той го е приел, повярвал му е и му е дал възможност да го погуби. Разбирате ли каква сила има вярата? Вярата има сила да върши чудеса. Вярата има сила да изцерява. Вярата има сила да възкресява. Но вярата в противника му дава възможност да погубва. Затова не вярвайте в подобни пророчества, които ще ви донесат гадатели, врачки, ясновидци, астролози за вашето страшно бъдеще. Ако е трябвало да си знаем бъдещето, Господ е щял да го напише на челото ни. Както казват гадателките, баячките. Нищо подобно не е написано. Нашата съдба зависи от нашето поведение, от нашето отношение към Божиите заповеди. Запомнете това. Нашата съдба никак не зависи от движението на звездите, никак не зависи от волята на гадателите, на врачките, на астролозите, а зависи лично от нашето отношение към Бога и към Неговите заповеди. Викам това хората, Божи, хората на какво вярват? Викам глупости, че това е вестник извънземни, десант тук, в България десант от извънземни, не мога да се разминеш. А знаете ли какво ми каза той, забравих да ви кажа. И аз му казах: добре, ти си Сатана, с охотиския кръг, аз и сега понякога въртя. Понякога той е наделял, страшно е. Добре, викам. Нима, викам, и нямало човешка история. Нима, викам, ти всичко си омърсил. И той, знаете ли, какво ми отговаря? Бог дава информация, Сатана дава дезинформация. Човек да върви след когото иска. Представи си какво нахалство. И аз викам, няма дезинформация. Викам, приятелче, ще го напиша това нещо. А, той се смее вътре в мен, викам, го пусти, какво ще повярва. Вижте, с
сметнат за луда, вика. Седнах, написах колкото можах, пратих, аз въобще не се надявах, че го отпечатат. И като излезе това нещо, тъй като тръгнаха писма от цяла България, те бяха два големи чувала. И тук имам още един. Като тръгнаха тук хора да идват, но аз не мога да им обяснявам. Аз им говоря с мои думи. И те, кой е вярвал, кой не повярвал, не мога да ги убедя. Имаше сигурно много екстрасенси. Да, идваха, но ми писаха страхотно много християни. И Бог му огради с толкова любов. Тия хора толкова много ме подкрепиха. Всякакви католици, протестанти ми писаха, православни. От Княжевския манастир ми пращаха кашони, литература. Пари ми пращаха хората, безпокояха се за мен. Пари за път да замина за Княжево. Заминах, свещеник дойде, отец Петко тук направи освещаване на дома. И ми каза, кога дойде при тебе, ще кажеш в името на Исуса, махни се Сатана. Добре, действа тази форма, ви кажа. И той като лисичка така идва, чувствам го просто зад гърба си. И като кажа така, почва да ръмжи. Буквално, значи, всяка дума е верна в Библията, искам да ви кажа. Не взят, не дати, река е слъв. Река е слъв, точно ръмжи като лъв. Не като лъв, даже като куче. По-точната дума, да ми прости Бог, но точната дума е куче. И изчезва, маха се. Просто ти улеква, че нещо пада от гърдите ти. И сега си ме помъчвали. Нямаше да не чуи, той много се тревожи за мен. И ходих аз в Княжевския манастир. О, хората ме посрещнаха, как ме посрещнаха. Монахините ме стояха като войници. Посрещнаха ме като праведница, мен великата грешница. Ох. Ох, не знам. Има да ме пека това, да. Като котка. Ох, така ще стане, аз няма да мога да се спаси от това чудовище. Много е страшно. Крахотно животно е това. Ами, за да ме спаси в оная вечер, той някой се е молил за мен. Ако слушаш гласа на Господа твоя Бог, ще ти бъде добре и ще живееш дълго на земята. Ще бъдеш благословен на полето, ще бъдеш благословен в града. Бог ще благослови делото на ръцете ти и всичко, каквото вършиш, ще благоуспяваш. Бог ще благослови отробата на овците ти, на козите ти, собствената ти отроба и децата ти, и внуците ти ще благоуспяват. Но ако не слушаш гласа на Господа своя Бог, проклет ще бъдеш на полето, проклет в града и всичките ти работи, които вършиш, ще бъдат нетрайни и нищожни и всичко ще се разсипва по пътя ти, ако се опълчи срещу Господа твоя Бог. От това зависи съдбата ни, скъпи зрители. Затова, нека да се обърнем към Божието Слово, да вземем в ръце Светата Библия, да търсим Божията воля и Божиите заповеди в нея и да положим старание да ги изпълняваме, за да ни бъде добре на нас и на тия, които са около нас.